как работи системата на Дinitrol. Dinitrol е една немска марка, която произвежда изключително качествени продукти, които защитават от ръжда много добре. Ето тук днес имаме една греда, която от Honda Civic 2017 година, задна греда под бронята. Жестоко е ръждясала. Почистили сме я в максимална степен. Вече виждате, метала се е показал, но надолу има много дълбоки клинове ръжда. Сега, как се действа с Dinitrol? Първата стъпка е Dinitrol ML. Това е едно дълбоко проникващо масло, инхибитор на ръжда, което ще проникне в тези пори, ще изгони влагата и ще се свърже с метала, така че след това отгоре да може да покриеме с защитни покрития. Идеята е да се спре влагата и кислорода. Ето сега ще започнем нанасянето. Маслото е съвсем тънко. Ето по този начин се нанася. Неудобството е, че трябва да се остави 24 часа да проникне. Затова повечето сервизи, колеги, майстори, всички бягат от Динитрола, защото просто това чакане им струва пари. Предпочитат да работят с по-бързи методи и да по-бързо да взимат пари. Така, след 24 часа ще ви покажа как действаме нататък. Ето е нашата града. Престояла е 24 часа. МЛ вече е проникнал дълбоко в нея, стигнала е до метала, изгонила е влагата и е готова за нанасяне на следващата стъпка. Следващата стъпка може да бъде Dinitrol 4941, който е твърд восък, който ще запечати, но не е инхибитор. Другия вариант е да се нанесе 3125. Този Dinitrol е инхибитор на ръжда и го ползваме като основа, като първа ръка. Ето как се нанася. Изчакваме го хубаво да изсъхне и след това може да повторим втора ръка с него, а след него да нанесеме Dinitrol 4941, който е по-здраво крайно покритие и се ползва, когато имаме примерно подкалник или пръска директна вода. Камъчета просто като здравина е по-добър. Докато този Dinitrol по-добре се свързва с метала. Сега, тук много интересно искам да изясним някои неща за Динитрола. Всъщност това, което виждате, не е просто едно нанасене на боя или на някакъв материал. Тук протича един много сложен физико-химичен процес. Желязото има положителен заряд, а инхибиторите са проектирани да се привличат силно към него. Те се вклиняват в частиците на ръждата и се прилепват директно към метала под нея, създавайки молекулярен слой. По този начин се прекъсва електрохимичната верига, защото ръждата всъщност е един електрохимичен процес, който протича. Трябва да има обмен на електролити между аноди и катоди по повърхността на метала. Инхибиторите в този материал 3125 всъщност блокират тези зони и действат като изолатор, който прекъсва веригата на електроните и по този начин спира всякакво образуване на ръжда. Желязото не може да се съедини с кислорода и да образува железен оксид или ръжда. Пасивира се повърхността. Инхибиторите променят нейното енергийно състояние, правят го пасивен. Тоест, какво означава това? Метала става химически мързелив и губи желанието си да реагира с околната среда. Освен това, остава мек и той се самовъзстановява. Освен, че отблъсква водата, се самовъзстановява. Ако копето се усучи или вибрира, ваксата е мека, затваря микропукнатините и не дава в него да влезе кислород и влага. С две думи, 3125 не яде ръждата както преобразователите, а я умъртвява, като я лишава от способността и да пренася електрони и да се разпространява. Блокира я. Пълен стоп на ръждата. Ето я. Сега ще изчакаме още малко да стегне, 5-6 часа и след това ще нанесеме финалния слой. Хубав ден от нас!